посолство на Южна Корея, на Япония и съвсем близо на един от площадите е руското посолство. Тук също нас вече виждаме един от символите на Мадрид, вратата Алкала, на Пуерта де Алкала, вратата Алкала, която е всъщност един вид триумфална арка, но е позната като вратата Алкала, тъй като на това място е минала последната крепостна стена на града, т.е. до някъде началото на 19 век града е стигал до тук и от тук е минала последната крепостна стена на Мадрид. След като събарят крепостната стена, построяват тези врати, тъй като не е единствената, но е най-известната, тези врати на входните точки на града, които не са имали само символичен смисъл, а са имали съвсем прагматична мисия, т.е. това са били всъщност митниците, търговците, които са влизали в града, са спирали на тези точки, за да си плащат данъците върху стоките. Съответно, Пуерта де Алкала, вратата на Алкала, тъй като това е улица Алкала, която е бившото шосе към град Алкала де Енарес, който се намира на 40 км горе-долу от Мадрид, малко по-малко, който освен това е родния град на Сервантес. И съответно тази триумфална арка е първата триумфална арка в Европа, която се строи по подобие на древните римски арки, т.е. тя е по-стара от триумфалната арка в Париж и от Бранденбургската врата, затова е един от символите на града. Освен това известен архитект. Архитектът е италианецът Сабатини, който е един от най-видните архитекти на неокласиката в Мадрид. Той е последният архитект на Кралския дворец, архитекта на Пуерта Алкала, който е може би най-символичното